Част 2 от поредицата за важни компоненти на домашната автоматизация. Днес ви представям 4 компонента и нека да не губим време и да почваме. Номер 1. Умни заключвалки, заключалки, както искате го наричайте. Можете дистанционно да отключвате или заключите врати, да предоставяте достъп на посетители и да получавате известие в реално време, когато някой влезе в имота ви да вземе нещо назаем. Разбира се, умните устройства предотвратяват такива неща. Номер 2. Умни домакински уреди. От хладилници, които следят срока за годност, до фурни, които загряват сами, за да може, докато четете някоя рецепта, в която пише, че трябва да е на загрята фурна, тя да почне да загрява. Получавайте известия, когато прането е готово, стартирайте прахосмокачката ви с гласова команда или поръчвайте хранителни продукти директно от вашия интелигентен хладилник. Номер 3. Гласови помощници. Гласовият контрол прави домашната автоматизация по-лесна от всякога. Примери са Amazon Alexa, Google Асистент и Apple Siri. Пускайте музика, задавайте напомнения, получавайте прогноз за времето и управлявайте целия ви дом само с вашия глас. Номер 4. Системи за забавление. Това включва смарт телевизори, смарт колонки, които синхронизират цялата музика в целия ви дом, т.е. пускате си дадена песен от едно устройство и тя звучи в целия ви дом. И най-хубавото е, че можете да започнете с минимална инвестиция и постепенно да надграждате спрямо вашите нужди. Вържете се с нас, ако искате да предприемете първата стъпка за домашна автоматизация и последите за още.